А какво, ако зодиакът не е хороскоп, а карта на съзнанието? Христос е съзнателният център, източникът на светлина. Той не е знак, а принципът, който обединява 12-те функции на човешката душа. Овен, Петър, импулсът да започнеш, смелостта да застанеш начело. Неговата сянка е прибързаност. Телец, Андрей, вяра, която се вкоренява, стабилност, която издържа. Неговата сянка е инат. Близнаци, Тома, търсещият ум, истината, до която се стига чрез опит. Неговата сянка е безкрайно съмнение. Рак, Йоан, сърцето, което остава близо, присъствие, което не изоставя. Неговата сянка е прекомерна привързаност. Лъв, Яков Заведеев, сиянието на духа, готовността да гориш за нещо по-висше. Неговата сянка е гордост. Дева, Филип, практично разбиране на процеса, осъзнато и точно действие. Неговата сянка е прекален анализ. Везни, Матей, търсене на баланс, ред, който примирява противоположностите. Неговата сянка е колебание. Скорпион, Юда Искариот, среща с дълбините, криза, която разкрива истината. Неговата сянка е разрушение без осъзнаване. Стрелец, Тадей, вяра, която води напред, истина, която се споделя. Неговата сянка е догматизъм. Козирог, Симон Зилот, посвещение на кауза, сила, изградена чрез дисциплина. Неговата сянка е фанатизъм. Водолей, Яков Алфеев, тиха работа за общото благо, поглед отвъд личното. Неговата сянка е отчуждение. Риби, Вартоломей, разтваряне в божественото, доверие отвъд формата. Неговата сянка е бягство.